Стопанската 2014-2015 година показа безспорните качества на растителната защита на Адама Груп, която Агрокемикъл ЕООД предлага на българските фермери. Отзивите за отличния ефект от хербицидите, фунгицидите и инсектицидите на Адама Груп са много убедителни, защото ги чуваме от едни от най-авторитетните земеделци на България. Казвам се Ангел Василев и съм съуправител на фирма Агротида, заедно с госпожа Романска. Обработваме 28 500 декара. След като забраниха ацетохлорите, предната година направихме така, че използвахме 3-4 препарата. Да видим за следващата година, кои ще бъдат най-добри и ще покрият нашите изисквания. Ще оказа само един. Това е Пендиган Нофт, който се справи отлично с плевелите и най-вече с кощрявата и с, естествено, и с другите бутраци и така нататък. Тая година специално ни и в соята, и в царецата, и в слънчогледа нямахме никакви проблеми с плевелите. При нас 60% от площите, които са засети с слънчоглед, са конвенционални, което ще каже, че ползваме само почвен хербицид и това е Пендиган Нов. Нямаме никакви проблеми с плевелите и имаме много високи резултати. С фирмата Агрокемикъл работим повече от 7-8 години. Нямаме абсолютно никакви забележки относно начина на работа. Здравейте, казвам се Димитър Мачуганов, земеделски производител съм от района на област Ловеч, град Летница. Около 50 000 декара земя гледаме. С господин Вълев работим малко повече от 7 години. Работим почти пълното портфолио от предлаганите продукти, ползваме свързано с зърнопроизводство. Нямаме непознати продукти. С Агрокемикъл се работи лесно. Професионалисти, продукти, които предлагат, покриват изцяло нуждите на едно стопанство като нашето. Затова толкова години сме заедно и работим лесно. Ажила е продукта, който ползваме и пролет и есен. Продукта, без който не може нашето стопанство. Не надминате в цена-качество. Всичко, което е на пазара, е минало през нас, но Ажила се остава лидер. Знаем, че при него няма пропуск. Есента е в рапицата, при самосевката на пшеницата. Той е най-ползваният ни продукт. При рапичните полета при самосевката ползваме го в 50 мл и не свършва идеална работа, доволни сме. Опитахме и с други продукти на заминим, но Ажила се остава лидер. Той е най-стабилният белорецит, който познавам, тъй като на него се доверяваме всичките неслънчогледени полета. Борбата с белори и кощрава наистина ни е лидер. За Ажила констатирахме, че нямаме проблеми да го смесваме с други продукти. Тази есен при рапицата за пореден път го ползвахме с инсектицид. При Нексоприн ползвахме и Ажил и абсолютно никакви проблеми. Перфектни резултати. 7 години и повече работим с Агрокемикъл. Работим, защото е лесно, работим, защото са коректни, работим, защото са отзивчиви, работим, защото са професионалисти. И няма как да не се случат нещата. Аз, откакто работя с тях, и резултатите ми са осезаемо отлични.